Уважаеми общински съветници, уважаеми господин заместник председател, уважаеми господин заместник кмет на община Лозница, уважаема госпожо секретар на община Лозница, уважаема госпожо Реджев, директор дирекция образование, уважаема госпожо представител на медиите, на основание член 23 алинея 4, точка 1 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, днеска ще проведем заседание на Общинския съвет на община Лозница. Присъстват 16 общински съветника и имаме необходимия кворум. Предлагам на вашето внимание дневния ред за днешното заседание. Първа точка – докладната от председател на Общинския съвет относно отмяна на решение номер 229 по протокол номер 25 от 29.8.25 година на Общински съвет от община Лозница. Втора точка – докладната записка от кмета на община Лозница относно утвърждаване на маломерни изследни паралелки в община Лозница за учебната 25-26 година. И трета точка – изказване, становища и предложения на граждани. Уважаеми общински съветници, чухте дневния ред. Ако някой има питане, да заповяда. Няма, да гласуваме дневния ред. Против, въздържали се, няма, приема се. По първа точка от дневния ред, докладната е относно отмяна на решение номер 29 по протокол номер 25 от 29 август 25 година на Общински съвет Лозница. Уважаеми госпожи и господа съветници, с писмо номер 060070 от 4.9.25 година, областен управител на област Разград върна решение номер 229 по протокол номер 25 от 29.8.25 година на Общински съвет община Лозница за ново обсъждане. Мотивите, послужили като основание акта да бъде върнат за ново разглеждане, са подробно изложено в писмото на областния управител. Имате го, както миналия път, и предлагам на вашето внимание да вземем следното решение. Общински съвет Лозница отменя решение 229 по протокол номер 25 от 29 август 25 година на Общински съвет община Лозница. Докладната записка се разгледа от постоянните комисии и се вече надем да отправите становище на първа комисия. Благодаря, господин председател. По първа точка от дневния ред, след обсъждане проведено гласуване с 3 гласа за, против 0, въздържали се 0, присъстващите общински съветници подкрепиха докладната записка. Благодаря, господин председател. Мехмед Бичков, заповядайте. По първа точка от дневния ред, 3 гласа за, против 0, въздържали се 0, общинските съветници. Благодаря. Трета комисия, Кадир Василев, заповядайте. Трета бюджетна е. Да. Не, бюджетна. Нали отсъстващия тогава? Но после се включи. Благодаря, господин председател. По първа точка, трета комисия, 3 гласа за, против 0, 4 гласа за, против 0, въздържали се 0, общински съвет се подкрепиха докладната записка. Благодаря. Муса Старков, заповядай. Благодаря, господин председател. По дневния ред, 5 гласа за, против 0, въздържали се 0, общински съветници подкрепиха докладната записка. Благодаря. Комисия по образование, Селима Исмаилова. Имате думата. Благодаря, господин председател. След обсъждане и проведено гласуване по първа точка от дневния ред, общинските съветници гласуваха с 5 гласа за, против 0, въздържали се 0 и подкрепиха докладната. Благодаря, госпожо председател. Нурхаят Осман. Благодаря, господин председател. По първа точка от дневния ред с 3 гласа за, против 0, въздържали се 0, общински съветници подкрепиха докладната записка. Благодаря. Председател на комисията 7 противодействие на корупцията, Неделно Петков, заповядайте. Благодаря, господин председател. С 4 гласа за, без против и въздържали се, общински съветници подкрепиха докладната записка. Благодаря. Колеги, чухте становище на постоянните комисии, подкрепа на докладната записка. Някой, ако иска да допълни нещо, да заповяда. Да не го връща вече. Или колегата да се откаже, или да не го връща. Благодаря.
Гласуваме. Ибрахим за, Севджан Адем, За. Муса Старков, За. Кадир Басри, За. Нуркаят Кабил, За. Гюнер Мустафа, За. Селиме Исмаилова, За. Мехмет Ибрямов, За. Шаиб, За. Ниязин Язиев, За. Мехмет Бичков, За. Мехмет Капустра, Айдын Нихатов, За. Недялко Петков, Да. Ерсин Алиев За. и Исмаил Исмаил. За. Благодаря. Приема се решението. Майко с областни иска Недялко. Кой е областния сега? Ето връчва да платите. Ама той от кои е областния? Който връчва да платите. Защото не знаем ли кой е. Колеги, на видео сме, знаете какво да говорим. Продължаваме втора точка от дневния ред. Пресата в медиите. Господин Билялов, заповядайте. Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа съветници, докладната е относно утвърждаване на маломерни изтети паралелки в община Лозенца за учебната 2025-2026 година. В деловодството на общината са депозирани и мотивирани искания от директорите на Средищно училище Христо Ботев Лозенца, Основно училище Виделина село Сайдол, Основно училище Христо Ботев село Горцет и от директора на професионалната гимназия по ветеринарна медицина и земеделие Александър Стамболийски за разрешаване формирането на паралелки от норматива за учебната 25-26 година. Постъпили са и положителни становища от началника на регионалното управление на образованието Разград, подкрепящи продълженията за формиране по изключение на паралелки с ученици под минималния брой. С оглед резонното искане на директорите на общинските учебни заведения и на основния член 21, точка 23 от ЗМСМЯ, член 68 и член 69 от наредбата за финансирането на институциите в системата на предучилищно и училищно образование, предлагам Общинския съвет да вземе следното решение. Първо, разрешава допускането на изключение от минималния брой на ученици в паралелките за учебната 25-26 година в общинските училища, както ви ги зачетох. Второ, мотивите за осигуряването на равен достъп на всички деца и ученици до образователните институции в системата на народната просвета е приоритетна цел на общинската администрация Лозница. Като се утвърдят предложените маломерни изтети паралелки в училищата на учениците от населените места, ще се осигури възможността да посещават местните училища, което ще гарантира безопасността и спокойствието на родителите. Класните стаи в училищата отговарят на държавните строителни стандарти и позволяват оформянето на съответния брой работни места и безпроблемното провеждане на образователно-възпитателен процес. Второ, осигурява допълнителни средства за обезпечаване на учебния процес извън определените по единни разходни стандарти, като същите бъдат предвидени при изготвянето на бюджета на община Лозница, съобразно изискванията на член 68 и член 69 от наредбата за финансирането на институциите в системата на предучилището и училището образование. Докладват се. Благодаря, господин заместник на община Лозница. Да чуем председателя на Комисията по образование Селиме Исмаилова. Заповядайте. Благодаря, господин председател. След обсъждане и проведено гласуване, общинските съветници от Пета постоянна комисия по образование и култура гласуваха с 5 гласа за, против 0, въздържали се 0 и подкрепиха докладната. Благодаря. Комисията по социална политика Муса Старков. Благодаря, господин председател. По втора точка от дневния ред, 5 гласа за, против 0, въздържали се 0, общински съветници подкрепиха докладната. И първа комисия Севджан Адем. Заповядайте. Благодаря. Последваща втора точка от дневния ред с 4 гласа, против 0, въздържали се 0, присъстващи общински съветници подкрепиха докладната записка. Благодаря. Колеги, чухте становището на комисиите. Някой има ли да пита нещо? Няма. Гласуваме. Ибрахим за, Севджан Адем, За. Муса Старков, За. Кадир Басри, За. Нуркаят Осман, За. Гюлер Мустафа, Селиме Исмаилова, За. Мехмет Мехмедов, За. Шаиб, За. Ниязин Язиев,
Мехмед Бичков, За. господин Капустрев, Айдин Мигатов, За. Недялко Петков, Да. Ерсин Алиев За. и Исмаил Исмаил. 16 гласа за, приема се решение. Точка разни сме, колеги. Поради изчерпване на дневния ред, закривам заседанието на Общински съвет Община Лозница. Нека съветниците само да останат.